Да, това е много готин мап. Ма чакай малко, на те включен ли ти е текстур пак? Таблета хартия ли е? Карт? Я, като го отвориш, как изглежда? Жалко, че не можеш да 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 гледаш на камерите с него. Ако искаш, викни още 4 играчи да играете. Добре. Нали не си с слушалки ми нали на слушалките ти има микрофон? До устата ли ти е? Включен ли ти е? Провери си копчето. Дето за микрофона. Добре. Ако сега спални някакъв аниматроник. Марк. Ти на колко години си, Стевчо? 10. Защо толкова много лаги? Много кофти, че лаги. Защо? Какво беше това дето преди малко ти беше мишката? Не. Под TNT-то. Не, на рестона под TNT. Да. Шмичка. Омага. Работи ли? Не. Найс. И сега време е да играем от Фокси. Фокси. Да, той е Фокси. Супер. Фокси. Защо не направиш някаква зала там, където да има
глави на Фокси, на Бони, на Чика. Така че когато някакъв аниматроник се щупи,